Трябва да ви кажа, че за голямо мое очудване се натъкнах на документи, които свидетелствуват, че българското правителство беше инициаторът на това да се разреши еврейския въпрос в цяла Европа по един и същия начин. Германските полицейски среди взимат известното решение на улица Амгросен Ванзе, като утвърждават списък на всички европейски евреи, в който списък фигурира и България с нейните 48 хиляди, като подлежащи на окончателно решение на еврейския въпрос, което преведено на днешен език означава тяхната ликвидация. Много хора тълкуват, че царят тогава имал последната дума за нашето спасение. Това не е така. За тези народни представители стояха избиратели, стояха маси, стоеше българския народ. И ние, ако говорим и твърдим, че именно българският народ ни е спасил, това е точно така. Нито един народ друг в Европа не прояви този граждански кураж, доблест да застъпи за своите съграждани евреи.